мнение, да чуят какво мислят другите, да се почувстват в едно такова отворено общество, да чуят обратна връзка, да споделят какво им тежи, какво тази седмица им е харесало, как изпълняват задачата за самостоятелна работа, защото вчера започнахме да си говорим и за това, че бяхте получили една прекрасна задача. И така, ако някой си я спомня тази задача за 90 на 10, или задачата за хиперболата, може да каже, че си я спомня. И така. Гери, какво си спомняш за задачата ли? Гери беше казала също, че е направила тази задача. И така. Задачата 90 на 10. Така, сякаш няма да ми омръзне да